тренирайте умно, тренирайте така, че да може да тренирате дълги години наред. Аз съм Живко с 35 годишен опит в карате Кьокушин и от 10 години се занимавам с бокс, като комбинирам карате с бокс. Сега ще ви разкажа една интересна история. Когато бях на 20 няколко години, един треньор ми каза нещо много умно. Тренирай така, че да можеш да тренираш и след 30 годишна възраст. Аз тогава бях на 22-3 години. Сега съм на 47 и продължавам да тренирам, защото наистина си взех бележка и започнах да тренирам умно. Какво имам предвид? Винаги, когато тренирате, трябва да знаете, че има периоди на възстановяване и периоди на натоварване. Трябва да знаете, когато се натоварвате или претоварвате, защо го правите. В какъв цикъл сте? Просто тренирате за удоволствие или тренирате за състезание? Когато тренирате за състезание, ще имате треньор, инструктор, който ще ви следи натоварванията. Когато тренирате за удоволствие, няма нужда да правите прекалено свръх натоварване, защото това по-скоро ще изхъби тялото ви, отколкото ще ви даде полза. Друга интересна случка е, че 1998 година се готвих, тогава учих в София, се готвих за едно състезание и тренирах по начина, по който ни тренираха тук във Варна, аз съм от Варна. На макс, штанги, чували, пак штанги, пак чували, обръщания, клякания, после пак боксов чувал. И тогава едно момче, което учеше в Националната спортна академия, ме видя и каза, искаш ли ти помогна за това състезание? И аз му казах да. Когато започнахме да тренираме, той ми дава една минута правя боксов чувал, след това ми дава почивка. После ми дава две минути, после ми дава почивка. После ми казва нещо друго, после пак ми дава почивка. И аз му казвам, давай, давай, аз трябва да се изкъртя. И каза, защо трябва да се изкъртиш? Няма нужда да се изкъртваш. Най-важното е да създадеш правилен цикъл. Срещата ти първо е две минути, след което, ако има равна среща, имаш 3 секунди да вземат решение, през това време си почиваш, след това имаш още едно продължение, после може да имаш още едно или следващата среща и трябва да можеш да си максимално активен в тези стандартни 3 минути, преди малко казах 2, те са 3, 3 минути среща в карате, които определят всъщност кой ще победи. И също така методологията на срещата и на играта, но за нея някой друг път ще се разсея. Та, идеята е да тренирате умно и да не се претоварвате. Въпреки всичко, от много бягане, скачане, трениране и така нататък и разтягане, аз имам два изкуствени импланта. Единия на 5 години, другия на 7 години, но въпреки това, чрез подходящите и правилни упражнения, успях да се върна в залата и да продължа да удрям, да ритам. Разбира се, много умно, макар че някой доктор, ако гледа, ще каже, че не е много правилно, но ето сега ще ви покажа абсолютно без проблем вече мога да ритна. Тук тези, които знаят какво значи изкуствената зобедрена става, може да разбират много по-точно за какво става въпрос. Но когато тренирам, ето правя тези упражнения, аз не се изхвърлям да се чубаня върху чувала, а тренирам върху него с много точно и прецизен фокус. Това, което в карате му казваме киме. Оп, удара ми влиза точно толкова, колкото ми трябва. Оп, 2 см. Ако играе вече среща и засиля малко повече скоростта, той ще стане много по-мощен, много по-силен. Но тази тренировка именно на фокус ми дава изключително много ползи, за да се чувствам изключително добре координиран. Оп, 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 оп. И след всяка тренировка, задължително е след всяка тренировка да се разтягате и да правите гъвкавост. Това е нещо, което много хора пропускат. Сега, докато правя този чувал, ме чувате и че говоря. Затова препоръчвам да гледате и видеото за дишане по време на тренировка и дишане когато тренирате на боксов чувал, защото за да мога да го правя, значи съм се научил да дишам правилно, така че да не се презадъхвам излишно. Та, отделяйте време на финала на тренировката винаги за разтягане, гъвкавост. Във всяка позиция задържайте поне 30 секунди. Казва, че след 20-та секунда мускулното влакно започва да се отпуска.
А затова за себе си настройвам си часовника на 30 секунди и правя упражненията 30 секунди. Се накланям към единия крак, 30 секунди към другия крак, 30 секунди задържам така или правя някакво друго движение. 30 секунди примерно, ето тук мога да се опъна, да речем гръдния мускул и задържам 30 секунди. След това задържам 30 секунди в другата позиция, защото много е важно да тренирате, да сте силни, да сте мощни, да сте красиви, но е още по-важно да можете да правите това нещо години наред и във всичките тези години да сте в добра форма. Това беше от мен за това видео. Гледайте и другите видеоклипове, защото е полезно да знаете какво правите, защо го правите и да тренирате по правилния начин, за да се предпазите от контузии. Успех!